Да тръгвам ли? Да. Я пусни парното. Да не ти е студено, Каляне. Знаеш колко ама? Це кукузата и Мими на калайката. Какво става, Дай му! Дева негата майка. Баба ми, представяш си кърпа 140? Бати с него каджите, те се разговат. Без да правиш зигзаг. Зигзаг, не знам с какво да дърпам това. Идва ли някой, вижте, аз не мога. Идва кола. Не сега не мога да тръгнем. Тръгнем. Гледай, сега ще ги напълна с някакво. О, скъса се въжето! Айде! До тях ще бутат, май. Тук ще ги изчакам, бе. Не спирай, бе. Какво спираш? Още съм го спряла. Окей, батерията. Боко, бегай. Аз си казах. Аз си казах да го... Каляне, какво става, Каляне? Не си усещам. Я дай да те видя. На цеко. Не може. Я? Бах ти. Да. Какво става? Я да те видя, искам да се щупил, не? Я. Аз стъпвайте на стелката, я нека сте разбили, бе, ви ловите, я знам, че... Аз много трябва да си отмис. Как болит ли ръце? Просто аз казал го там. Бама е много боля. Така. Коя ще е една списава, на сето ли, бе? Я? Това е най-страшната бегачка, Ева, какво става така? Опасен шофьор, 1500. Че я заснемем малко. Охо, Боби, бързината е заминала. Да не ти е студено, бе? Виж. Да не ти е студено, бе? Виж как излиза пар. Я? Машината е на ниво. Я? Оправихте ли ги? Да, не вкарвам как трябва, чули бе? Другия път ви оставаме. Другия, че не остават. На всичките не му откажем. Май дайте малко. Хайде. Ще ви опала стелката, гледай какво става, по-ще Вари нататък. Абе, добре. Гледай си ръкавиците. Вика, дай газ. Не се зашият под джипа отдолу. Не така, че ще паднат. Я да малко газка направо. Ще дам газ да говоря, нямаме да си направим се, какво ще дам газ. Но така идеално така, по-добре колко газ да се шубира. Тук са на полуира нагоре върви, ще само там върви. Къде ще караш сега?
Спирай ги пред магазина. Че не заслужават повече. Мен, ти на къде ще ходиш сега? Ако ще ходиш, спри ме пред Иво. Някъде. И къде трябва да ходиш? Горе, обама ми. Трябва да храна кони и да му дам такива вода. Ай, тук ще спра. И тук е. Става. Ай, телефона. На. Телефон, не знам как да ги снимам повече. Моят телефон къде е? Да, ще държа. Как да ще държа? Няма изтрана. Те имам хубави зимни гуми това. Цял лято съм карал тези зимни гуми, а пак пари поискаш. Вие му следят само уличичките. Виж къде скачат от зеле, а? Очи трябва да пара. Шука. То Цецо да е сигурно, да знае да спре, защото ще влезе под колата. Кажеш ми какво прави? Той не му е кара. Да, възете по-дълго ти като си на отзаде, знаеш какво оставиш. Сега ще донесе тук. Ако не бех служил от нататък бензина, нямаше мога да се вози толкова. Какво вика? Дай малко газ, че това не мога. Ало! Дърпан ги!